Видовете протеин са най-различни и сигурно сте се чудили какъв продукт да изберете според моментната ви цел. Има ли протеини за отслабване, има ли такива за покачване на мускулна маса? Как ще е най-ефективно да приемаме протеина на прах? Всеки от нас се задава от тези въпроси в даден момент. В това видео ще научите защо трябва да приемате протеин и какъв е най-оптималният начин да го направите. За последните 2 десетилетия протеиновите пудри са се утвърдили като най-важната спортна добавка и това се дължи не само на огромния маркетинг в световен мащаб. Протеинът е есенциален макронутриент и неговата природа може да се обясни защо е толкова важен за вашия режим. Протеинът е основно хранително вещество и градивен елемент на клетъчните структури на живите организми. Основната му роля е да подпомага на човешкото тяло да се обновява, расте и развива. Пълноценното функциониране на човешкото тяло изисква консумация на определено количество аминокиселини всеки ден. Тях то се набавя, като смила белтъците в храната и усвоява от аминокиселините, от които са изградени протеините. Някои от тези аминокиселини стимулират протеиновия синтез в тялото и са отговорни за изграждането на мускулна тъкан. Протеините на прах могат да бъдат от най-разнообразни източници, но основно се делят на животински и растителни. Сред животинските източници са суроватъчният, млечният, казеинът, телешкият и яйчният протеин. Най-популярните растителни източници са соевия, граховият, оризовият и конопеният протеин. Протеините могат да се групират и по други критерии, като биологична стойност или бързина на усвояване. Животинските протеини имат по-висока биологична стойност и съдържат грубо 40-50% есенциални аминокиселини. Тези параметри са значително по-ниски при растителните протеини. Според бързината на усвояване има такива протеини, които се разграждат по-бързо и насищат за кратко време тялото с аминокиселини. На други им отнема повече време и осигуряват по-бавен, но постоянен приток на аминокиселини. Пример за бърз протеин е суроватъчният, който традиционно се препоръчва за прием около тренировка. Най-известният бавен протеин е казеина, който дълги години наред се препоръчва като нощен протеин. Протеинът има сходна функция и стойност, независимо дали го приемате от храната или на прах. В някои случаи протеина като хранителна добавка има своите предимства, като например по-изгодна цена спрямо количеството протеин, по-лесно и по-бързо приготвяне, ограничаване на калориите от мазнини и въглехидрати и по-лесно набавяне на дневната дарба на белтъчини. Както вече споменахме, протеинът е основният градивен блок на тъканите и стимулира протеиновия синтез в организма. Затова основната роля на протеина се свързва с изграждането на мускулна маса и повишаване на чисто тегло. Протеинът като хранителна добавка няма магия, а чисто природни функции. Всеки вид протеин може да е подходящ за покачване на активно тегло, особено при начинаещи и за кратък период от време. В дългосрочен план, когато тялото се адаптира и повишава нуждите, са важни не само общото количество белтъчини за деня, но и количеството есенциални аминокиселини. В показаната таблица може да видите как животинските източници на протеин, които са в дясната част на графиката, съдържат повече есенциални аминокиселини. Това ги прави по-подходящи за покачване на мускулна маса. Протеинът като хранителна добавка може да е подходящ по време на отслабване. Установено е, че повишаването на количеството белтъчини в период на отслабване е ключов фактор за подобряване на горенето на мазнини и запазване на чистото тегло. Тук е мястото да уточним, че няма протеини специално създадени за покачване на мускулна маса или отслабване. Най-важните фактори при тези две цели са общото количество белтъчини и в частност есенциални аминокиселини през деня, както и калорийния баланс. Много често към протеина се прибягва, когато се търси удачен заместител на храненето през деня. Това важи особено за тези, които имат натоварено ежедневие или са постоянно на крак. Всеки вид протеин може да понижи апетита, защото това е в природата му като хранително вещество. На теория, някои протеинови пудри могат да се справят по-добре. Това се потвърждава и от нашата практика. Бързо усвоими протеини като суроватъчния изолат или хидролизирания изолат не засищат апетита особено дълго. От друга страна, протеиновите матрици, млечният протеин и особено казеинът се справят отлично. На тях трябва да се спрете, ако търсите подходящ заместител на храненето или протеин за преди лягане.
Протеинът може да има и редица ползи в здравословен план. В много случаи не допълнителният прием на протеин, а липсата на достатъчно белтъчини в диетата може да предизвика здравословни проблеми. Затова е добре да приемаме достатъчно белтъчини в дългосрочен план. Съществуват немалко изследвания по темата, като повечето от тях са върху суроватъчния протеин. Тези изследвания не дават насока, но установеното в тях не трябва да се приема с лека ръка, като панацея за всяка една изброена ситуация. Приемът на допълнителни количества протеин може да спомогне за намаляване на подкожните мазнини, регулиране на апетита, подобряване на инсулиновата чувствителност, повишаване на антиоксидантната активност, понижаване на лошия холестерол и триглицеридите, намаляване на загубата на костна тъкан и намаляване на чревната пропускливост. Повечето трениращи ще извлекат максимална полза при прием на 2 грама протеин за всеки телесен килограм. Съответно, ако тежите 80 кг, прием на 160 грама протеин на ден трябва да е напълно достатъчен. В таблицата може да видите препоръчителните дневни количества на протеин за здрави и средно активни възрастни, които са малко по-ниски от тези за спортуващи. Ако от храната си напавяте, например, 120 грама и смятате, че за изяждането на останалите 40 грама нямате възможност или просто е твърде досадно, може да ги добавите чрез съответната доза протеинова пудра. Препоръчваме да се набавяте поне 60-70% от необходимото количество чрез храната, защото повечето протеинови пудри не съдържат всички нужни хранителни микронутриенти, които се съдържат в храната. Съвсем ориентировачно, за повечето хора прием на 40 до 50 грама протеин на ден като хранителна добавка би следвало да е предостатъчен. Това се равнява на около 2 дози от стандартизираните продукти на пазара, но все пак препоръчваме да проверите информацията на етикета на съответния продукт. Вторият най-срещан въпрос е кога да приемам протеина и как да разпределя тази препоръчителна доза от 40-50 грама дневно. Повечето научни изследвания стигат до извода, че има определен минимум, който трябва да се приеме и по този минимум стимулирането на протеиновия синтез или е незначително, или го няма. Минималната доза е някъде около 15 грама протеин, приет наведнъж. Еднократен прием на около 20-25 грама протеин е достатъчен за повечето хора, ако се цели стимулиране на протеиновия синтез. Изследване от 2016 година обаче сравнява прием на 20-40 грама протеин след тренировка и открива, че еднократният прием на 40 грама води до по-добър стимул на протеиновия синтез. Възможно е спортуващи да извлекат по-голяма полза, ако консумират по-висока доза наведнъж и приемът бъде след тренировка. В почивните ви дни може да приемате дозата, когато ви е най-удобно. Най-подходящо е да е между храненията или в дълги интервали от време, когато нямате възможност да се нахраните добре. Друга опция е да допълните някои от храненията с допълнително количество протеин, ако това се налага според дневните ви нужди. Третият най-популярен въпрос към нас е колко дълго време трябва да се приема протеина. Редовно получаваме въпроси и за това дали протеините на прах са вредни за здравето или по-конкретно за черния дроб и бъбреците. На този етап няма установени странични ефекти и противопоказания за протеиновите пудри. Може да приемате протеин като хранителна добавка целогодишно, без да са необходими почивки. Приемът е безопасен, защото протеинът е просто храна. Най-често протеинът се разтваря във вода. Количество от 250-300 мл е достатъчно за една доза от около 30 грама. При 2 дози може да увеличите количеството до 400 мл. Може да увеличите или намалите количеството според това как шейкът ви харесва най-много и каква гъстота предпочитате. Протеиновата пудра може да се разтвори в други течности като сок и мляко, но това само ще доведе до увеличаване на калориите и затова е добре да го съобразите. Някои протеинови пудри са по-гъсти и по-трудно разтворими от други. Такива са казеинът, суроватъчния концентрат и повечето растителни протеини. Суроватъчният изолат обикновено се отличава с по-финна пудра и лесна разтворимост. Разтворимостта зависи от други фактори, като качеството на суровината или използваните добавки към пудрата, като сгъстители, противоспичащи средства или соев лецитин. Любопитно ни е да научим дали използвате редовно протеин на прах в своя режим. Споделете в коментарите кои марки и форми на протеин предпочитате. Не пропускайте да посетите сайта на BB Team, в който ще може да научите още много за хранителните добавки, безплатните ни материали. Ако имате нужда от помощ за изграждането на тренировъчен и хранителен режим, разгледайте нашите услуги.
Препоръчваме да посетите и BBT магазин, чийто каталог може да откриете широк набор от здравословни и спортни добавки. Благодарим също и на нашите партньори за възможността да заснемем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Tamo. До скоро!